Този епизод на Прастари времена се реализира с подкрепата на Столична община по инициативата „Солидарност в културата“. Здравейте, аз съм Ирена Григорова. Днес ви каня да се върнем в праисторията и да се вгледаме в лицето на най-древното и могъщо човешко божество – Великата богиня майка. Тя има много лица и превъплъщения. В някои случаи тя е богиня птица, в други богиня змия, в трети пък е възпълна жена седнала на столче, а в четвърти не можем да разберем какво, защото изображенията са изключително странни. Преклонението пред Великата богиня майка е разпространено на много широка територия. Днес обаче ще се спрем основно на българските. Всъщност, едно единствено ще е извън територията на България, но то е важно и е свързано с нас. То се намира в Чаталхююк, едно от най-древните селища. Културата, възникнала в Анатолия и датирана 7100-5600 години преди новата ера, доскоро се считаше за прародител на варненската цивилизация. Нищо изненадващо, след като знаем, че във времето преди 9000 години Черно море е било езеро и придвижването на хора и животни не е било толкова трудно. Археологическите проучвания през последните години, проведени на наша територия обаче, показват, че в същия период и тук вече е имало големи селища и висока култура, въпреки че Чаталхююк е безспорно бисер в короната. Селището е открито през 1958 година от англичанинът Джеймс Мелард, който е и първият ръководител на разкопките. Въпреки сензационните открития, през 1960 година Мелард е отстранен от обекта и позорно изгонен от Турция заради доказателство за иманярство, фалшификация и търговия с антики. Обвинението е въз основа на скици на изследователя, в които са нарисувани артефакти, които липсват. Проучванията са възстановени близо 40 години по-късно, през 1993 година. Още от времето на Мелард на обекта са открити много скулптурирани бичи глави, монтирани на стени или поставени върху ниски платформи, което показва обожествяване на бика като мощна първична сила. Намерени са и множество стенописи с различни сюжети, нарисувани върху стените на жилищата. Освен биковете обаче, от земята излизат и много статуетки с женски изображения, които учените приемат като Великата богиня майка. Най-известна сред тях е фигурка от изпечена глина с височина 16,5 см, която показва царствено седнала на трон възпълна гола жена, която е поставила ръцете си върху облегалки с форма на лъвски или леопардови глави. Освен царствено изправената поза, тя има ясно изобразено лице и тяло, както и прическа, която наподобява кок. Седящата на трон богиня е намерена поставена в кош за зърно. Мелард предполага, че това е ритуал за осигуряване на добра реколта. Англичанинът забелязва и друго. Женските фигури са откривани предимно в помещения, които са били сакрални. Разбира се, съществуват и изображения на мъжко божество, но те са много по-малко. Богинята майка често може да бъде видяна спокойно седнала на стол или трон. Такива изображения имаме много и в България. Има обаче една огромна разлика между изображението от Анатолия и тези, които са тук. Онова по-древното всъщност ни показва съвсем човешка жена, а нашите, които са по-късно, лека по лека губят своите човешки черти и стават много по-тайнствени и неразбираеми. Едно от местата с богата колекция на богини, седнали на трон, е халколитно селище в местността Редутите до Телиш, Плевенско. Статуетките са 3 и са част от експозицията на регионален исторически музей Плевен.
Датирани са 5-4 хилядолетие преди новата ера и са изработени от финно пречистена глина. Троновете, на които седят богините, са с къса облегалка и кръгла основа. Лицата са триизмерни, като носът е подобен на клюн, а около очите има следи от цветна окраса. В Националният археологически музей също има седнали на столчета богини. Някои от тях са отново от обекта в Телиш, други са от Криводол и Гниляне, все в северозападна България. Портретът на великата богиня майка не винаги е с малък размер. В България има едно изключително изображение. Това е барелев, той е голям и хората са се кланяли пред него и са поднасяли своите дарове. Намерен е в Русенската селищна могила. Първите сондажи на най-голямото праисторическо селище в североизточна България започват още през 1904 година от по-големия брат от братята Шкорпил – Херман. Мащабните проучвания обаче стартират едва през 1948 година. Оказва се, че това е праисторическо селище от времето на варненската цивилизация. Било оградено с 2-метров ров, а в центъра му имало храм с голям керамичен барелев с изображение на великата богиня майка като бременна жена с вдигнати ръце. Фигура с подобни размери няма намирана не само на нашата територия, но и никъде другаде. Датирана е 4300-4200 години преди новата ера. Откритието дава представа за начинът на почитане на най-древното божество. Намерени са много съдове, в които била поставена храна, като жертвоприношенията били оставени пред олтара в храма. Бременната богиня не е сама. Сред находките преобладават изображения на бременни жени, което дава знак, че това е култ към плодородието. Между другото, освен бременна, великата богиня често е изобразявана и с дете на ръце, точно така както днес в църквите виждаме представена Богородица. И в Чаталхююк, и в Телиш, и в Русенско виждаме, че богинята майка винаги е близо до хората, а не някъде в отдалечено самотно място. Как обаче са я почитали? Изнасяли ли са образи извън храма или това е била единствената й територия? Навсякъде по територията ни, където има древни селища, археолозите намират малки, най-често костени фигурки на великата богиня майка. Формата, големината, дупчиците и улеите, направени по тях, кара изследователите да предполагат, че те са били носени като талисмани на врата или са били пришивани на дрехите за защита. Най-вероятно такава е и следващата находка, намерена в Русенската могила. Тя е малко златно изображение на богиня, което е изографисано, като се обръща внимание на долната женска част на тялото. Сега стигаме до въпроса с служенето. Кои са били жреците на великата богиня майка? Мъже или жени? Отговор ни дава една изключително интересна находка от село Овчарово, която днес живее във витрините на Националния исторически музей София. В началото на 70-те години на миналия век започва изследването на праисторически обект от първата половина на 5-то хилядолетие преди новата ера. Ръководител на разкопките е археологът Хенриета Тодорова. Сред отломките на пода на опожарено жилище, Хенриета попада на уникална находка. Това е цял комплект от 26 миниатюрни глинени фигурки, които представляват модел на светилище с 3 олтара, 4 женски фигури, 3 масички, 9 столчета, 3 съда за капаци, 3 там-там барабана и 2 съда хранилища. 4-те женски фигурки са на жрици, като едната е по-възрастна и вероятно главна, защото фигурата й е отчетливо различна. Тя е изправена, с вдигнати за молитва ръце или както е прието да се приема поза адорация. Облечена е с нещо като елече и шалвароподобни панталони, които са нарисувани с червена боя. Другите фигурки са на 3 млади жрици. Още по-интересен е храма, в който служат те.
Централно място в композицията заемат три олтара, на които с тънка четчица са нарисувани символите на слънце, луна и растения. Изследователката смята, че храма е посветен на слънцето, луната и природните стихии. Молитвените пози на женските фигурки показват, че това са жрици, а не богини. Част от такава праисторическа седянка има и в исторически музей Шумен, но не толкова пълна. Следващата богиня, която искам да ви покажа, е намерена в днешния квартал Слатина и е направена преди 9000 години. Тя е малко необичайна, защото е направена от мрамор. Адресът и днес е Музеят за история на София. Когато става столица на България през 1879 година, София е малък град, чийто център е някъде около днешната Витошка. Защо ви разказвам всичко това? Ако тогава София е била градче с 12 000 жители, то това не е било така в прастари времена. Тук преди 9000 години се е намирало най-голямото селище на Балканския полуостров. Територията му е била около 80 декара. Под лопатите на археолозите излизат невероятни находки, една от които днес е позната като Слатинската Мадона и е направена от мрамор. На територията на България има открити само няколко такива мраморни богини. Слатинската обаче е най-старата и най-голямата. Предполага се, че когато е била цяла, е била висока над 20 см. Колко ли дълбоко е било преклонението на древния майстор, те е решил да направи толкова голям портрет на богинята. До тук с богинята, която прилича на човек. Сега искам да ви покажа нейни изображения като човеко-птица. Всъщност в някои от тях тя е с човешко тяло и птича глава. В други изображения пък е с птиче тяло и човешка глава, а има и такива, в които тя е като бременна птица. Защо е така? Предположенията са, че или древните хора са смятали, че произхождат от птиците, или пък са правили връзка между това, че птиците летят и могат да отиват в различните светове. Оставаме в Музея за история на София, за да видим още находки от Слатина, а след това ще отидем и до Националния археологически музей. Първата находка е съвсем топла и е от изминалият археологически сезон. Представлява женска фигурка с голямо дупе, гърди и птича глава. Интересно е, че тя не може да бъде поставена изправена, а само облегнала или поседнала, което кара изображението да изглежда като богиня загледана в небето. Тази птица-богиня не е сама. През годините археологически разкопки в древното селище Слатина има намирани още няколко такива. Има ги и в исторически музей Велико Търново, както и в този в Хасково, което показва, че този образ не е случайен, а част от широко разпространена традиция. От праисторическа Слатина искам да ви покажа и още две много интересни находки. Първата е идолна пластика, която напомня на птица-богиня, но този път е във формата на птиче яйце. Втората – голяма глинена маска, фрагмент от съд с рисувана украса, която също напомня на птиче лице, но с нещо като шлем. Разкопките на неолитно селище Слатина от години се ръководят от член-кореспондент професор Васил Николов. По време на строителни разкопки за строежа на магистрала Струма, екип археолози намират голямо селище, ранен и късен неолит, т.е. около 6 хилядолетия преди новата ера, край село Мурсалево. Открити са голям брой много добре запазени находки, които освен това са и направени с много фантазия. Една от тях е цял съд, който отново е изображение на великата богиня в превъплъщението си на птица. Освен с формата си, находката е интересна и с орнаментите си. Следващите артефакти отново са в графа без аналог и са намерени в най-голямото засичано досега светилище на великата богиня майка. Откритието е от разкопки през 2012 и 2013 година край ГКПП Капитан Андреево с ръководител член-кореспондент професор Васил Николов.
Край сградата на централното светилище са намерени много раздробени артефакти, поставени в различни по дълбочина ями, като част от ритуал за плодородие. Сред намерените находки са няколко големи глинени съда с много странна форма. В горната си част те приличат на женски глави с птичи човки, като особено впечатление правят косите, събрани в кок високо на тила. Там е намерен и още един много интересен артефакт. Той представлява тяло на бик, яхнат от жена, най-вероятно самата богиня. Както видяхме и при предишните открития, богинята майка много често върви в комплект с бика. Тук образът на женското и мъжкото начало обаче е разработен и богинята язди бика. Професор Николов прави паралел между тази древна сцена и хилядолетия по-късната легенда за покоряването на Европа. Година по-късно, през 2014, отново при спасителни разкопки, само че за трасето Пловдив-Свиленград, от земята излиза още една необичайна богиня. Тя е много красива и е застинала с лека тайнствена усмивка и спокойно кръстосани ръце пред гърдите. Датиране началото на 6-5 хилядолетие преди новата ера. Загадката тук е начина, по който древният автор е изобразил очите. Въпреки че усмихната и изглежда мила, очите са абсолютно празни. Те нямат нито зеници, нито ириси. Разбира се, това веднага донася и името на находката. Наричат я извънземната богиня. Изображение на великата богиня с птичи черти има почти във всички музеи в България, но понеже съм ви показвала повечето, ви предлагам да се обърнем към друг нейн образ – този на богинята Змия. Богинята Змия не е толкова широко разпространена, въпреки че и нея можете да видите в много музеи. Най-често е изобразявана с змийски ръце, както я виждаме във витрините на Археологически музей Пловдив и в Националния исторически музей в София. Но има и изображения, в които не горната, а долната част на тялото са змийски. Такъв е случаят с богинята, която се пази в Старозагорския музей Неолитни жилища. Ако не беше праистория, спокойно можехме да кажем, че това са змиекраките, за които говорят античните автори, но това време е много по-старо. Ако все пак решим да потърсим по-обстойно, можем да се вгледаме в скицката, т.е. нашата богиня Кибела, която също много често е изобразявана с змиевидни ръце. Виждайки тези изображения, няма как да не се попитаме кой или кои са били моделите на древните майстори. Освен като птица богиня и богиня Змия, великата майка има и други превъплъщения. Те обаче не са толкова често срещани и будят доста размисли, също така са и доста загадъчни. Отново се връщаме в Музеят за история на София, за да ви покажа още един прекрасен, но малко изненадващ портрет на великата богиня майка. Фигурката е с женско тяло и странна животинска глава, която не прилича на птица, както останалите, а по-скоро изглежда като лъвска глава с грива. Да си призная честно, такъв портрет на богинята не бях срещала досега и доста си повисях пред витрината. Като сме се заговорили за странни изображения, няма как да не ви покажа и една богиня с 3 гърди. Тя не е от праисторията, а от римската епоха и живее в Бургаския исторически музей. Следващите богини, които ще ви представя, са от музеите във Враца и в Кюстендил. Те са ни важни, защото се предполага, че шарките по божествените им тела не са просто украса, а древна пиктограма, част от праисторическата писменост, възникнала на тази територия и наричана Дунавски скрипт. Има много интересна хипотеза, която с годините изследвания става все по-реална, и тя е, че именно тук е възникнала първата протописменост, която е много по-стара и от линеар 1, и от линеар Б, които официално се смятат за първи. Има още много прелюбопитни портрети на великата богиня майка, за които днес не стигна време. Едно обаче е сигурно – най-древното и могъщо божество на земята
Успява да премина времето и днес все още е с нас. Най-често я виждаме като портрет на Богородица със своето дете или пък на Богородица с архангелски крила. Това беше от мен за днес. Искам специално да благодаря на художникът Славян Стоянов, който ми изпрати своите рисунки на русенските артефакти. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.